Докъде стигнахме с F-16? И ще имаме ли в крайна сметка тези самолети на оборудване българската армия? С тази тема се захващаме сега в следващите минути. В студиото ни генерал Саби Събев от Атлантическия съвет. Добре дошъл, генерале. Добро утро. Сега, все още не успяваме да си отговорим като че ли на всички въпроси. Въпросителните в момента по отношение на евентуална сделка само около цената ли се въртят и начина на плащане, или има и друго, което ни притеснява? Това, което към този момент е неясно, това окончателният проект на договор, който американска страна ще предостави. Очакваме това да стане малко сред средата на юни. Тогава ще бъде ясно този пакет, който се предлага с 80 самолета, колко евентуално ще струва. И тук нашата страна вече има право. Тоест, цена, иначе казано цената в момента, да, е проблем. Едното от цената, но не само цената, то разбира се и оборудването, защото стремежа да се намали максимално цената не може да стане... Без да има сметка на оборудването. Без да има сметка на оборудването и на осигуряването на тия многоцелеви способности на изтребителя, както ние го искаме по проект. Така че трябва да се намери баланс. Примерно, словашката страна успя да свали доста цената от 2,91 милиарда долара. На близо 1,8 милиарда долара. И примерно средната цена, усредната страна на самолет, там дори падна малко под 130 милиона. До сега, ако примерно, както се цитира тая цифра за 1,2 милиарда, излиза така, че цената средно на един самолет от Т-8 ще бъде около 150 милиона щатски долара. Но това и оборудване, и оръжеен пакет, абсолютно всичко необходимо. Така че ние можем да слезем малко по-ниско и аз мисля, че ще паднем под 1,2 милиарда, но това е въпрос вече на договаряне, където преговорните екипи трябва да направят баланса между най-ниско възможна цена и без да се наруши този многоцелеви оръжеен пакет. Тоест това, което ни е необходимо сега на този именно етап като, да, като оборудване. Да. Защото в крайна сметка, пак да го подчертаем, всяко едно сваляне от цената, която ни се предложи като пакет, ще е за сметка на част от оборудване. Точно. Ще ощети тези многоцелеви способности, които искаме ние с този самолет да създадем. Добре, защото сега как да тълкуваме това, което се завъртя като суми? Ако трябва да припомним, в началото ние решихме да отпуснем 1,8 милиарда лева. След което преценихме, че може да добавяме към тази сума и сега министър Каракачанов ни обяснява, че тавана е 2,9 милиарда лева, който можем евентуално да дадем. Щатите гласуваха една сума 1,673 милиарда долара, но ще ни правят проект, както ви споменахте, за 1,2 милиарда долара, откъдето всъщност ще започне и пазаренето. Примерно, да. Примерно. И ето тук сега идва като че някакво объркване. Какво става? Значи 1,8 милиарда лева и то с ДДС беше крайно недостатъчна цена да получим тия способности, които ние искаме с проекта. Това беше ясно. Дори и да се минеше към Грипен, също така нямаше да успеем да получим този пакет, който е необходим за тия многоцелеви способности. Тук се включва въоръжение, въздух-въздух, въздух-земя, разнователно оборудване и всичко необходимо. Нямаше да стане и така. Така че Народното събрание своевременно така усети, че няма как да стане тази сделка с това, което искаме да постигнем и затова даде възможност да се надмине над нея. Аз считам, че в преговорния процес, кажи, да, речи двойно, ще минем или около 2 милиарда лева, или малко над 2 милиарда лева, и то забележете без ДДС. Без ДДС, тъй като цената, според мен, тя ще бъде близка до това, което Словакия, примерно, е постигнала, но в листа с оборудването, което беше обявено за словашката страна и за българската страна, се вижда, че в словашкия проект липсва някое оборудване и то необходимо. Тоест, докато на нас ни дават повече, да, като оборудване. Да, българския проект, примерно, е по-добре запълнен с оборудване, което действително осигурява тия способности на самолета, които не искаме от него. Тук може би трябва да направим уточнението, че по-добре запълнен, а всъщност може би не означава като количество, като качество, това, което не трябва. Или как да го разбирам? Естествено, аз трябва да кажа, че оръжейният пакет на българското предложение, което беше публикувано, това е минималният оръжейен пакет, който е необходим за многоцелеви способности. Докато примерно оръжейният пакет на Словашката република, той малко повечко е така засилен по отношение на оръжия, които могат да се използват срещу наземни цели. При нас всичко така е обрано и минималното, но то може да нарасне в последствие,
включително закупуване на противокорабни ракети, включително с закупуването на крилати ракети с въздушно базиране, с по-голям обсек, 500-900 км, каквито има Полша. Но това ще стане малко по-късно, именно и за това е направено нотификацията на Конгреса за 1,6 милиарда долара, да не се правят повторни нотификации, тоест, да се иска разрешение от Конгреса. Те са предположили, че с времето не ще искаме допълнително. Да. Ще се наложи твърдо. И затова са гласували тези 1,673 милиарда, ако трябва да сме по-точни. Това ще изключва, между другото, трябва да спомена и някаква модернизация, която ще се наложи. Примерно в следващите 10 години. Така че много добре е направена пакетното предложение и българска страна сега трябва да реши какво да вземе от този пакет. Но, ще ни разсрочат ли във времето плащане? Това е другия момент. Да, това е другия голям въпрос, който ще се обсъжда. Изтече информация, че в Словакия са постигнали в рамките на 3 години. Да не успеем ние, но това също не трябва да бъде основната пречка за провалянето на сделката. България в крайна сметка взема една изключително високотехнологична платформа, макар че беше добре, както Словакия, примерно една ескадрила да заявим, защото след като изплатим тия 8 самолета, ние веднага трябва да пристъпим към следващия 8, за да оформим така една по-добра способност. Така че това ще се реши в този преговорния процес. Аз считам, че има възможност в последните две седмици след 17 или 18 юни, действително българската страна да стигне до решение. И разбира се, тук нали, финансовите органи не трябва да застават така твърдо контра към това, че ако малко надвиши примерно 2 милиарда лева, 2 милиарда и 50 милиона примерно, не трябва да бъде пречка да се сключи сделката. Включително ако трябва да ги дадем наведнъж. Ако трябва, да. Ако не могат да намерят друга схема. Добре, сега това, което прави впечатление сигурно и на вас, вероятно, Тръмп с политиката си напоследък поставя на сериозно изпитание отношенията Европейски съюз, Съединени щати, включително и това така наречено евроатлантическо мислене, има напрежение и в НАТО по няколко оси. Ние сигурни ли сме, че не бъркаме, вървейки съвсем така упорито към тази сделка? Категорично не бъркаме, защото не само ние сключваме сделки. Има и страни, които са преди нас, има и страни, които са след нас. И колкото по-бързо сключим договора, по-бързо ще получим тия самолети, които искаме. Колкото до Тръмп, аз мисля, че американският конгрес, въобще американската администрация, няма да позволи, примерно, някои негови шикозни идеи, едва ли не, излизане на Съединените щати от НАТО. Няма да стане това нещо. Има усещането, че той като че ли управлява тая страна както своята компания. Значи не може най-мощната държава военна в света и икономическа сила е една от основните, да се така инициират търговски войни. Това не е добре първо Съединените щати, не е добре и за неговите партньори. Добре, много ви благодаря. Ако трябва да обобщим, вие сте оптимистично настроени и ще имаме сделка за тези F-16. Да, но времето е много ограничено. Трябва да се действа много енергично. Някой да не би да иска да ни изпревари. Ами ако отложим до примерно септември или октомври, това означава, че някой може и преди нас да получи самолети. Аз ще се забавим във времето. Добре, разбрах ви. Благодаря ви. Генерал Саби Събев от Атлантическият съвет за ситуацията към момента с F-16.